Окончателно 58 фирми от страната и чужбина са заявили участие в 23-то изложение Борса за семена и посадъчен материал, която ще стартира от 31 до 4. Официалното откриване е обявено за 31 от 10 часа. Тази година всъщност е засилено участието на фирми, които ще предлагат етерични масла, както и ще има на външните площи земеделска техника. Има фирми, които ще предлагат парници, беседки, различни видове продукти. В момента в залата се провежда и състезание по лека атлетика. Няма ли да натежи твърде много населението тук? Да, разбира се, но ние с организаторите, които ще провеждат републиканското първенство, сме се разбрали и сме уточнили параметрите. Значи всеки ще си има отделен вход, за да не се пречи. Така или иначе организацията е направена. Въпросът е вече, нали, като дойдат, какво ще се случи. Смятам, че до 8 днес часа, почти до 20 часа, почти всички. Сега има фирми, които имат малки щандове, те дори са на другия ден в 8 часа. Залата ще бъде отворена след 6 часа сутринта и ще имат възможност до официалното откриване всъщност да донаредят. Така че няма проблем. Утре в 10 ще бъде официалното откриване. От общината ще бъде заместник-кмета Русица Йорданова. Има и сесия на всичкото. Да, на всичкото отгоре. Тази година и сесия има. Лека атлетика и добрички панир. Знаете много добре, че е много важна сесията, която в момента е. Господин Йорданов не може да присъства, защото е вносител на повечето докладни. Там ще се гледа бюджета. Така или иначе, все пак заместник кмет ще присъства, което никак не е малко. А някой от министерството дали няма да се излъжа да дойде? Това не бих могла да кажа. Ние в петък проведахме последните разговори. Знаете, че в петък и беше встъпването на служебното правителство, така че нищо не мога да отговоря към настоящия момент. Очакваме да се обадя, така или иначе в ранния след обед ние ще позвъним, за да разберем окончателно взетото от тях решение. Знаете, че днес за първи път се събира. Не мога да кажа абсолютно нищо, много е динамично. Да завършим с двете награди, които се дават от Добрички панаир. Ами всъщност е, наистина тази година ще са две. Едната ще отличим хибрид, нали, на фирма участничка и другата, която е за дългогодишно участие в Добрички панаир. Официалната вечеря е насрочена за 19:30 в ресторант Централ. И това е в общи линии. В втория ден, всъщност на първи, фирмата EcoSM EOD ще представи иновативни продукти за конвенционално и биологично зърнопроизводство, зеленчукопроизводство и трайни насъждения. Също мога, нали, да кажа за тази фирма, че ще представя една машина, която ще бъде за машинно прибиране на плодове. Нали, сливи, костилкови. Чакай се, това да е атракцията, да, на изложение. Да, е атракцията. Също, нали, бих могла да кажа, че института сръбския ще участва Земон Поле от Белград, който е Сърбия. Очакваме ги да пристигнат. Също директно ще участва фирма от Турция, която пък ще предложи царевица и слънчоглед. Има и други, които, нали, са то малко като реклама, нали, ще бъде по-обидно, ако не ги кажа всичките, но това са, нали, директните участия при нас.